Здравейте хора, аз съм Дада Big Boss 6.1 и днес ще ви покажа мой сървайвър. Вижте, тук е втория чест един. Тук хвърлям някакви такива глупости. Тук също някакви такива глупости. Да, аз не съм сложил името. Дали, това е правилно. Това е с инчантите ми, вижте. Да, лесно може да се разберете вие. Това е първият ми чест, който напълних и съм го направил така, че ми прилича на готов. Да, сега ще ви покажа какво съм покажа. Значи това е къщата, главната. Тук го махнах да влизам. И надолу е мината, не ми се показва. Това е фермата за дърво. Инчанти крума. Фермата за Sugar Kings. Тук е нещо като барбекю за такова. Тук преди спечах нещата. Тук се опитах да направя замък, но не ми се получи много шливо. Затова сега са лекилокулина, просто още не съм я довършил. Като си строях къщите, сега ще ви покажа другите къщи. Сега ще ви покажа тези неща да се строи. Значи строих една енчантика. Ще ви покажа и фирмата. Значи това е къща за гости. Ето вижте отвън, сега ще я покажа отвън. Това е къща за гости, знаете. Добре. Значи, ето това е резервната. Това е нещо като, мислих да го направя нещо като там да са всички печки да пече и такива неща. Тук надолу е честрума. Ето вижте, тук съм написал за какво всичко. И да, това е моето развитие. Да, забравих да ви покажа първата и сега ще я покажа. Значи това са картофи и моркови, дини и тикви, уит. Ето вижте, сега ще го покажа енчантите. Да, има много от Protection вида Protection. Да, това е моят survival. Дано да ви е харесало. Ето как съм се развил. Да ни кажете, че не мога да се развием, затова не снимам много клипове на survival. Например, с колегите, дето снимам сега най-вероятно около 50 епизода мини геймс. Няма да се развивам много и после да ни кажете, той не може да се развива, затова не иска да се развива. И затова ви показвам как се развива синглплеера, как съм се развил. Да, това е синглплеер. Тук да махна координатите. И добре, това беше от мен и чао.